Чуваш ли какво ти казвам? След това ще извикам полицията. Ще викаш на майка си, путката ще викаш. Ама майка ми путката е при нея. Ще ме стоиш тук преди да не мога да сляза. Ах, майка ми дай бай, пичове дай бай. Гумнайте ти тук. Да, за майка ми няма да говори само. Чуваш ли какво ти казвам, изчезай тук. Няма ти работа и тук отпреди. Айде ви пустай главата мръсна дано. Виж и дей сена. Ставай оттам бърдо. Чуваш ли какво ти казвам? Ставай от вратата. Марш от тук. Искаш ли сега този бастун, че ухвърля там? Чуваш ли какво ти казвам? Малка се от вратата. Как ще му удря с бастун, че нормална ли си, ма? Изчезай тук. Нормална ли стъпта, на 100 години си станала? Айде да вкарам била на мен, не ми пречи. Ти си в билята. Каква работа имаш тук преди на вратата? Я да бъда на полицията. Сега добре. Каква работа имаш ай тук на преди на вратата? Не, че му с това. Тихо. Полиция сега дойде, ще оправи. Ти ще оправи, не ще оправи. Мен няма какво да му оправи. Аз не правя нищо незаконно. Болнайте ти тук преди. Седнала на вратата ми седнала. Да не може да излезе. Тя да не е твоя вратата. На майка ти на дърника. На баща ли на дърника? Ще ме отвръщаш. Ще отвръщам. И ти? И ти? Ничу мяза на години си, ма. Оу! Тако.